Какво се случва, когато човешкото тяло е лишено от една от най-основните си нужди? Сън? Днес се задълбочаваме в смразяващата история за руския експеримент с съня. Говори се, че в края на 40-те години на миналия век група руски учени са се заели с смразяващ експеримент. Тяхната цел? Да разбере ефектите от продължителното лишаване от сън върху човешкия ум и тяло. Техният метод – газ, който би държал техните субекти будни за продължителен период от време. Беше подготвена сцената за това, което щеше да се превърне в скандално изследване в аналите на психологическия ужас. Сънят, както всички знаем, е жизнено важен за нашето съществуване. Позволява на телата ни да се възстановят и подмладят, на умовете ни да обработват и консолидират спомените, а на духа ни да си почине и да се възстанови. Когато тази съществена нужда бъде отказана, последствията могат да бъдат ужасни. Учените не знаеха, че ще отворят кутията на Пандора. За този експеримент бяха избрани 5 военнопленници, на които им беше обещана свобода, ако успеят да останат будни 30 дни. В сърцето на тайно съветско изследователско съоръжение беше поставено началото на смразяващо изследване на устойчивостта на човешкия ум. Средата е щателно проектирана, запечатана среда, където субектите биха живели, яли и най-важното – оставали будни. Уникален стимулиращ газ беше основата на експеримента. Измислица, създадена да предпазва безмилостно съня. Този газ беше изпомпван в запечатаните им помещения, невидим кукловод дърпаше конците на съзнанието им. Субектите, привлечени от обещанието за свобода, доброволно се подчиняват на въздействието на газа, с широко отворени очи пред безсънния маратон. В първите дни субектите реагираха изненадващо добре. Оптимизмът беше техният общ език, лъчезарен фар, който осветяваше пътя им през безсънните нощи. Те ядяха заедно, споделяха истории и дори се смееха. Тяхното другарство беше осезаемо, доказателство за способността на човешкия дух да се адаптира и да си сътрудничи при извънредни обстоятелства. Учените, които наблюдаваха зад еднопосочното огледало, бяха доволни. Данните течаха като река, всеки ден внасяйки нови прозрения в енигмата на лишаването от сън. Разговорите на субектите, физическите им реакции, психологическите им състояния, всичко това е щателно документирано и изследвано. Изглеждаше, че всичко напредва по план. Експериментът е потенциален триумф на човешката воля над изискванията на тялото. И все пак под повърхността назряваше тиха буря. Стимулиращият газ, макар и ефективен в предпазването от съня, беше започнал да показва истинските си цветове. Страничните ефекти започнаха да се прокрадват, едва доловими в началото, но все по-изразени с течение на дните. Раздразнителност, параноя, халюцинации. Субектите постепенно се спускаха в психологическа бездна, умовете им водеха война срещу непрестанното будно състояние. Първоначалният оптимизъм започна да се помрачава, заменен от нарастващо безпокойство. Смехът спря, заменен от шепнещи разговори и крадешком погледи. Експериментът вече не беше път към свободата, а лабиринт от мъки. Субектите бяха в капан, собствените им умове бяха жестокият затворник. С течение на дните обаче атмосферата започна да се променя драстично. Фасадата на сътрудничество се срина, заменена от смразяваща тишина, която отекна в запечатаната камера. Субектите вече не бяха съюзници, а пленници на собствените си умове, потънали в безсънен кошмар, чийто край не се виждаше. След седмица на принудително събуждане, субектите започнаха да показват обезпокоителни промени. Върху тях се спусна було от параноя, разговорите им станаха странни и несвързани, изпълнени с шепот за невидими опасности и конспирации, спотайващи се в сенките. Мъжете започнаха да се обръщат един срещу друг. Доверието им беше разядено от лишени от сън заблуди. С напредването на дните тези заблуди ставаха все по-ярки и ужасяващи, превръщайки се в пълноценни халюцинации. Техният свят се превърна в изкривено огледало на реалността, където доброкачественото се превърна в злобно, а познатото се превърна в гротескно.
Те съобщиха, че виждат чудовищни фигури. Спотева кесева въглете на сранетел, чулслева си майска съпът в мъртвата лаксугавата, хаслесканхат възрапеля страфа, разви се бяха преварела в развъслеклека с хария с настъпването на втората сътвеца паваханията на съпъките в съпорен обрат. Те се нахвърляха един на друг халюцинациите си, дори изследователите. Взаимодействието им се превърна в танц на агресия и страх, прекъснат от внезапни изблици на насилие, които сякаш идваха от място на първичен ужас. Колкото и смущаващо да беше психическото им влошаване, наблюдаваните физически промени бяха не по-малко ужасяващи. Телата им, лишени от лечебното докосване на съня, започнаха да се разпадат. Кожата стана бледа и изтощена, очите потънаха в кухи орбити и телата им трепереха от изтощение. Въпреки това, те се бореха със съня с план, който беше едновременно вдъхващ страхопочитание и дълбоко безпокоителен. Междувременно изследователите наблюдаваха разгръщащия се смразяващ спектакъл с нарастващо безпокойство. Границата между научното любопитство и човешката емпатия започна да се размива. Етични дилеми гризаяха на тяхната съвест. Бяха ли просто наблюдатели в този зловещ театър на ума? Или се бяха превърнали в кукловоди, дърпайки конците на разума и тласкайки тези мъже в бездната на лудостта? До 15-тия ден експериментът се превърна в кошмар, смразяващо свидетелство за потъването на човешкия ум в лудост и ярко напомняне за ужасяващата сила на лишаването от сън. Кулминацията на експеримента беше много по-ужасяваща, отколкото някой би могъл да предвиди. Когато камерата най-накрая беше отворена, сцената, която се разигра, беше наистина нещо като кошмари. Субектите бяха открити в ужасяващо състояние, телата им понасяха физическите щети от екстремно лишаване от сън. Очите им бяха широко отворени и диви, ярко отражение на лудостта, която ги беше погълнала. Но ужасът не спря до тук. Още по-шокиращи бяха разкритията на поданиците. Те говореха с приглушен шепот и неистови писъци, като всяка дума беше смразяващо свидетелство за мъченията, които бяха преживели. В своята лудост те разкриха крайно отвращение към съня, толкова дълбок страх, че ги беше довел до ръба на самоунищожението. Евентуалната им съдба беше също толкова ужасяваща. Един по един те се поддадоха на нараняванията си, като телата им най-накрая се поддадоха на безмилостното напрежение. И въпреки това, дори по време на това, те се бореха срещу самата идея за сън. Страхът им оставаше толкова силен, колкото винаги. Но може би най-ужасяващият аспект от всичко беше въпросът, който витаеше във въздуха. Какво толкова ужасяващо бяха видели в състоянието си на лишение от сън, че по-скоро биха умрели, отколкото да заспят отново? Този въпрос обаче остава без отговор, оставяйки ни да се борим с ужасяващите последици. В крайна сметка, руският експеримент със съня послужи като мрачно напомняне за тъмните дълбини на човешката психика. Руският експеримент със съня, независимо дали е факт или измислица, е оставил незаличима следа в аналите на ужаса. Това е ярко напомняне за крехката природа на нашите умове, подчертаващо важността на почивката и ужасните последици от нейното лишаване. Руският експеримент със съня е забележителен пример за вида на ужаса, който се подчертава от ужасните последици от лишаването му. Тази ужасяваща история е издълбала ниша в жанра на ужасите, ехото й отеква в популярната култура. Докато ви казваме с Богом, ви оставяме с тази смразяваща мисъл. Сънят изглежда не е лукс, а необходимост, която се подправяме на наша опасност. И така, надявам се, че сте се насладили на това видео. Благодаря за гледането и не забравяйте да харесате видеото, да го споделите и да се абонирате за канала. До нови срещи!